Благодарим ви много за свидетелството. Някои от нас искали също да сподели свидетелство какво Бог е направил през седмицата. Слава на Бога, брати и сестри. Мислех, че ще седя на място си днес, обаче Господ извърши нещо в живота ми. Днеска сутринта наложи се да премести един матрак, нямах помощ от дома, с желязна полуматрачна рамка. Трябваше да го вкарам там, където трябваше да отидем матрака и той падна на крака ми. Тежък доста, слава на Бога, само показалеца на пръста ме си, но няма щупване, няма нищо. Ето ходя си, всичко ме е наред и отдавам цялата слава на Господ. Със сигурност Бог е направил много неща. Нещата ще се осмели да разкаже. Аз ще благодаря, докато ви може да обмисляте през това. Благодаря на Господ. Мисля, че ви казах за новата работа. Да, бях там тази, от вторник до петък. Благодаря на Бог, пази на отиване, на връщане. Много му благодаря за колегите, наистина са много мили. И той си мисля, че просто от всякъде е чудо. Нито са някакви дето да пият, нали, да пушат, простоти, да говорят. Той за мен е такова чудо. Нали, три години бях само с вярващи, малко, нали, бях отвикнала, нали, от светски хора. Просто, нали, малко три години и викам, все едно да не ми са паднат някои дети, всяка вечер да искат по купони да ходят, защото аз няма да ходя с тях, ама нищо, нали, да седа съм си самичка в стаята. Много сама съм в стаята, обаче ми е хубаво. И излизаме и се разбираме. Много благодаря на Бог. За мен това наистина е чудо, откъдето и да го погледна. Някой да се изтече, да разкаже нещо. Последно питам. Братя и сестри, искам да благодаря на Бога в понеделник. Днеска сме неделя, в понеделник беше добре, но във вторник така се получи, че изпаднахме в някакъв като дупка, де черна, де тикат хората, нещо грипообразно, грип, настинка и т.н. Така нататък. Слава на Бога, че за ден-два се оправих. Съпругата ми все още не е, но само кашлицата е остана. Всичко премина. Благодаря на Бога. Ние разчитахме само на Него и на вашите на молитви, на които бяхме казвали. Благодаря ви за молитвите. Вие сте чудесни. Благодаря на братите и сестрите. Слава на Бога! Последно питам, някой друг? Да каже сега и да замълча за добре. Сега ще минат съобщенията. Както знаете, неделя от 6 часа, всяка сряда също от 6 и вече богослужението е не е само молитвено, но се изучава и Господната молитва. Всяка неделя има детска църква и сега като свърша с съобщенията, накрая ще излязат, ще помоля да излязат рождениците и децата и Яна ще се помоля и за двете групи хора. Да, от към 6.15 тръгват. Това е ново, ще има обучение за основаване и ръководене на домашни групи и църкви на служение Библейска лига България. Ще се проведе в Филаделфия, в 50-ната църква, на 13, 20 и 27 май и трите пъти е събота от 9 до 4.30 и е предвиден скромен обяд. Който иска, може да се обърне към пастор Илко за информация и за записване. Продължаваме да търсим помещение. Женското събиране за сега само го отлагаме във времето, няма да е понеделник. Ще чуем допълнителна информация, кога ще на 26. На 26, извинявайте, на 26 от 6 часа. И сега ще помоля рождениците, които са между нас, да дойдат отпред. Неделя, Илиана, Симона, И ще помоля и децата също да излязат, да се помолим и за вас. Може рождениците при мен да дойдат. И учите. И учителките, децата, и учителките, и помощите. И там са децата, тук ви може заедно.
Господи, ние ти благодарим за тези хора, които са рождени скоро, за това, че те са твои деца, за това, че ти си ги призовава в твоя път, за това, че наистина те ти служат и са верни на тебе. И те молим, Господи, да продължат всеки един от тях да те следват с вярност до края на дните си на тая земя и да ти служат, Господи, както ти си ги призовал ти, както си им вложил да го правят. И те молим, Господи, наистина те да бъдат едни благовестители, преди всичко на добрата вест на хората, които ще срещат всеки ден в ежедневието си, и те молим наистина да ги благословиш за всичко това, което имаш за тях, да им прибавяш сила, да им прибавяш мъдрост, да им прибавяш всичко това, от което се нуждаят, за да вършат твоята воля на тая земя. Моля ти, Господи, сега за децата, които са тук, и ние ти благодарим, че те са толкова много, за това, че ти ги умножаваш, Господи, за това, че ти наистина ги викаш пред себе си, за това, че имат родители, които да ги научат на твоя път, и ние ти молим наистина тези тяхни родители да ги научат на твоя път от сега, за да можете никога да не се отклонят. И ти молим, Господ, за децата, които тази вечер ще слушат твоето слово, наистина те да го разбират, то да отива в техните сърца и да произрасте плод от това, което ще бъде посято в тях. И ти молим, Господ, наистина те също да станат едни твои служители, които да те следват и да ти служат. Молим ти, Господи, за тези, които ще ги обучават тази вечер, да ги благословиш и ти да говориш през техните уста, твоето присъствие да бъде там, където ще бъдат и те, и наистина всичко това, което правят, да има, да се случва по твоята благодат, по твоето благословение, и всичко това ще бъде за твоя слава. Амин. Сега ще помоля хвалението да излезе напред. Слава Бога! Ще прочете Псалм. Псалм 27. Господ е светлина моя и спасение мое, от кого ще се оплаша. Господ е крепост на живота ми, от кого ще се ужася. Когато злодеите се приближиха срещу мен, за да изядат плътта ми, противниците ми и враговете ми, те се спънаха и паднаха. Дори го иска да се разположи на стан срещу мен, сърцето ми няма да се оплаши. Дори и война да се надигне против мен, и при това ще имам увереност. Амин. Едно поисках от Господа, и това ще търся. Да живея в дома на Господа при всичките дни на живота си, за да съзерцавам, за да гледам прелестта на Господа и да размишлявам в храма му. Това е част от 27-я псалм. В 147-я псалм пък се казва: да всички негови волнства, слънце, луна, звезди, всичко, което ни заобикаля, да го хваля. И аз ви насърчавам, Божият Слово ни насърчава да го хвалим с цяло сърце. Аз наистина бях насърчен от това свидетелство. Бог дава живот, Бог оживява, Бог ни прави да бъдем живи. И най-малкото нещо, което може да направим, е да го хвалим. Да го хвалим с устата си, с живота си. Това е най-малкото нещо. И ви насърчавам, когато пеем, когато го хвалим сега, да пеем всички заедно. Бог се радва, Бог се радва, обича да го хвалим. Амин. С цяло сърце.
Твоето име. Идваме пред Те в името на Исус. И ние те молим, Боже мой, да излиш духа си. Твоето име е достойно за хвала от изгрева на слънцето, чак до зале за Боже мой. Ние признаваме и Ти се покланяме с сърце, с душа, с ум и с сила. Боже мой, приеми хвалата ни. Молим се в името на Исус, да разчупиш всичко, което не Ти е удобно, да падне всяка крепост. Боже мой, всяко оръжие, което е спрено срещу нас, да бъде разрушено, да бъде съблазнено в името на Исус. Ние те молим чрез хвалата ни да падат крепости. Ние те молим чрез хвалата ни, Господи, да падат упорно в името на Исус. Оставаме се в Твоите ръце, Боже мой. Yeah.
Thank you.
Каквито сме, Господи, но искаме да бъдем променени и да бъдем по-близо до Тебе в името на Исус. Това е желанието ни, Господи Боже. Молим се в името на Исус Христос да излиеш Духа си, да ни привлечеш по-близо и по-близо до себе си. Да имаме един копнеж, едно желание, Господи, да Те познаваме повече, да бъдем по-близо до Тебе, да живеем по-посветен живот. Боже мой, да имаме любов към Тебе и към ближния, понеже нищо няма да ни ползва, ако нямаме тя нещо. Моля Те, Господи Боже мой, не просто чувства и не просто емоции, но силата и помазането на Твоя Дух, Боже мой. Това посвещение, Господи, това освещение, без което няма да Те видим. Ние искаме това освещение, Боже. Искаме да видим лицето Ти, Боже. Понеже Ти си свят, Боже, и заслужаваш. Твоето Слово казва, понеже Ти си свят и ние да бъдем святи. Идваме пред Тебе в името на Исус. И Те молим, Боже мой, направи ни святи, направи ни чисти заради името Си. Покаяваме се, Господи, ако сме извършили нещо, което не Ти угодно. Молим Те, Господи, очисти сърцата ни, чисто сърце, чисто сърце, чисто сърце ни дай в името на Исус. В този час сега хваля Тебе, Господи. Ей, аз свят, свят е Господ. Тихо в моето сърце с тази песен на хвала. Ей, аз свят, свят е Господ. Тихо в този час сега. Тихо в този час сега хваля Тебе, Господи. Тея вся, вся Те, Господ. Тихо в моето сърце с тази песена хвала. Тея вся, вся Те, Господ. Oh.
свят, свят е Господ. Наистина си свят. Молим те да приемеш хвалата ни. Ние сме ти благодарни, че я приемаш. Да, Господи. Благодарим ти, Господи, че ти говориш на сърцата ни. Благодарим ти, Господи, че ти си тук на това място. Ние те молим в името на Исус да благословиш Словото, да излееш Духа си. Твоето Слово да пронизва, да разделя, Господи, чисто от нечисто. И те молим в името на Исус Твоето Слово да донади повече, за да сме по-близо от Тебе. В името на Исус Христос те молим, Боже мой, Твоето Слово да бъде живот в нас. Здравейте на всички. Както знаете, днеска ще имаме младежка служба и всичките неща, които обикновено правим по време на служба, ще ги правим и младежите. И днес е първата неделя от месеца и както правим по наш обичай, ще имаме Господна трапеза. И по този повод искам само накратко да прочета някои неща от Евангелието, така че да се припомним защо правим това и какво е значението на Господната трапеза. За тая цел съм си извадил. Ще искам да прочетем от Лука 22, 14 стих до 19. И като дойде часът, той седна на трапезата и апостолите с него. И рече: твърде много съм желал да ям тази пасха с вас преди да пострадам, защото ви казвам, че няма вече да я ям, докле се не изпълни в Божието царство. И като прие чашата, благодари и рече: вземете това и разделете го помежду си, защото ви казвам, че няма вече да пия от плода на лозата, докато не дойде Божието царство. И взе хляб и като благодари, разчупи го, даде им и рече: това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мое възпоминание. Това е една от ключовите реплики всъщност на този пасаж. Това правете за мое възпоминание. Това, което правим, когато вземаме Господната трапеза, е именно да си спомним това, което Христос прави. Може дори да кажем, че този епизод, който е описан тук в този пасаж, е един от най-ключовите за цялото Евангелие, като другия, разбира се, е възкресението на Христос, разпятието и възкресението му. Но и тук, понеже именно тук се говори за Новия Завет. И на първо място Христос показва и говори за своето тяло и за хляба. Неговото тяло е разчупено по същия начин, както и хляба, който ще приемем след малко, е бил разчупен за нас. И точно както и хляба ни ползва нашето физическо тяло и способства неговия живот, по същия начин разчупването на Христовото тяло чрез разпятието способства нашия живот и нашето духовно тяло. По същия начин той говори и за своята кръв. Така взе и чашата по вечерята и рече: тази чаша е новият завет в моята кръв, която за вас се пролива. По същия начин и неговата кръв, кръвта на Христос, се пролява, както и виното, което ще приемем след малко, е било разлято по малките чашки. И по същия начин тя способства нашия живот, както и виното способства живота на нашето физическо тяло. Даже напоследък, спомням си, гледах нещо в интернет, едно клипче в YouTube, и там се говореше за така наречената Туринска плащаница, за която се смята и се вярва, че в нея е бил обвит Христос след разпятието. Йосиф, който изкупва тялото на Христос от Пилат, го увива в една плащаница и той бива погребан. И някои смятат, че тази плащаница е била запазена. Това не е 100% потвърдено, така че не може да го приемем на пълна вяра, но смята се, че някой смята, че това е истинската и достоверна плащаница, в която е бил обвит. И с тази плащаница са били правени изследвания, особено през 20 век.
Тя е запазена, била е държана в Торино, затова се нарича Торинска плащаница. И тя е била изследвана през 20 век и учените, археолозите, които са изследвали най-обстойно, са открили и са установили, че тя е доста изобилно покрита с кръв. И слушах един от археолозите, който я беше изследвал, направи изказване и каза, човека, който е бил убит в тая плащаница, е бил наистина много, много сериозно бит и е пострадал много. Явно доста кръв е пролял Христос за нас. Това не е само кръвта, която е пролял, когато са били пронизани ръцете и краката му, най-вече от боя, който е, му е бил нанесен от римляните, една голяма част от кръвта му е била пролята именно тогава. И тая кръв е кръвта на Новия Завет. Новия Завет, за който в евреите се казва, че той е основан на по-добри обещания. И когато ние вземем сега хляба и виното, ние потвърждаваме този завет, че ние живеем в него. И тия обещания са валидни за нас. Има едно страхотно обещание, което съвсем наскоро му обърнах внимание. Бях учел преди, обаче просто не му бях обръщал внимание. То се намира в Откровение, в 21 глава, 5 стих. Там дали, Йоан вижда видението, Йерусалим вижда престола на Бог и чува гласа на Бог и казва, записал е в своето откровение, и седящия на престола рече: ето, подновявам всичко, и каза: напиши, защото тия думи са верни и истинни. Това е едно от най-големите обещания. Наистина, често когато се сещам за тия думи, ме убиват тръпки. Обещанието е: ето, подновявам всичко, правя всичко ново. Амин. Представете си, това, което познаваме днес, което познаваме с нашите физически сетива, нещата, които виждаме, усещаме и чуваме, всички тия неща ще бъдат направени нови. И тъй както Господ е, Бог е създал Вселената, със Словото си, както е заповядал тя да започне да съществува, по същия начин той може да заповяда тя да спре да съществува и да започне съществуването на едно ново създание. Именно това Бог обещава. Едно от многото обещания, това не е единственото обещание, но това е едно от най-великите обещания. Изразено в най-малко думи, показва истинската сила и могъщество на Бог, че Той може да направи всичко, абсолютно всичко ново. Има власт на всяко създание, на живота и на смъртта. И тъй, това е значението на Господната трапеза. Може да кажем още много думи, и Павел говори за вземането на Господната трапеза, за това да изпитваме себе си. Но най-важното е, ако ние сме приели Христос за себе си, ако искаме този завет, ако искаме да приемем обещанията, това е нещо, което да направим. Вярата в Христос, кръщението и да участваме в Божията трапеза. Тъй че заповядайте сега, разпоредите и те, които ще раздават да заповядат. Кръста Христос, видях Исус. Там при кръста Христос, изцелен я. Там при кръста Христос, бях изпълнен с мия любов. Освободен бях от греха, видях, че Бог обича ме. Сега живея за Христа, Той измине от греха. Когато аз коленичиха, там при кръста Христос видях Исус. Там при кръста Христос изцелен бях. Там при кръста Христос бях изгонен с мир любов. Освободен бях от греха, видях, че Бог обича ме. Сега живея за Христа, то изгиме от греха. Когато аз колени
не. Сега там можете да приемете космоната трапеза. И аз ще се моля за проповедта и за нещата, които искам да споделя с вас, и след това може да преминем към нещата, които искам да ви кажа. Господи Боже, благодарим ти, че сме се събрали, благодарим ти, че си ни дал тая възможност да се събираме в Твоето име. Благодарим ти, че си ни изявил Словото си, че си ни дал новия завет. Благодарим ти, че имаме тая надежда в Тебе, надеждата за вечен живот, надеждата да Те познаваме и да живеем в Твоето присъствие и в Твоя дом. Молим Те, Боже, благослови и службата ни, благослови и проповедта ни. И нека думите Ти, Боже, да бъдат между нас и в сърцата ни, да бъдат написани там, както си обещал Словото Ти, да бъде написано върху сърцата ни и върху уговете ни, Боже. Молим Те за това Слово, което приемаме днес от Теб, да даде добър плод в живота ни. Амен. И да бъде за свидетелство на целия свят за Тебе. Амен, Господи. Нека бъде славата Ти, Боже, по цялата земя. Амен. Темата на днешната проповед е молитвата. На първо място искам да споделя защо избрах да говоря именно за молитвата. Понеже аз имам една лична причина, поради която искам да говоря за точно за това. Преди години, когато започнах да изучавам Библията и когато започнах да идвам на църква и да имам общение с християни, и когато, така да се каже, започна моята вяра, това беше момента, когато започнах да водя молитвен живот и да търся общение с Бога. И във всички тия години, те не са чак толкова много, но в тия години, в които съм бил вярващ и съм имал молитвен живот, съм се задавал много въпроси, понеже аз възприех молитвата като едно мое задължение, като заповед от Бог, която трябва да спазвам и да нещо, което трябва да търся всеки ден. И това е така, наистина Бог ни е дал тая заповед и ни е дал това наставление, ние да търсим общението с Него в молитва. Затова се говори на много места всъщност се говори. Говори се и в Стария завет, говори се и в Новия завет. Ще прочита само няколко стиха, за да имаме върху какво да стъпим. От Стария завет, например, Бог говори в Второ летописи, 7 глава, 13-14 стих. Там Бог казва на Израел: ако заключа небето да не вали дъжд, или ако заповядам на скакалците да изповядат земята, или ако изпратя мор между людите си и людите ми, които се наричат с моето име, смирят себе си, да се помолят и потърсят лицето ми и се върнат от нечестивите си пътища, тогава ще послушам от небето, ще простя греха им и ще изцеля земята. Ето тук Бог говори за молитвата. Ако Израел се помоли, той ще получи това, което Бог му е обещал. Друго място е, например, Исаия, където Бог говори за своя храм като за молитвен дом за всички племена. Тоест, ако Бог е изграден, ако Бог прави своя храм молитвен дом, това означава, че за Него молитвата е нещо съществено. За Него е централна част от Неговото общение с нас. И нещо повече, ако той прави молитвения си дом не само за Израел, но и за всички останали племена по земята, това действително говори за голямото значение, което той отдава към молитвата. Но освен в Стария завет, разбира се, и псалмите са едни от най-големите и
най-силните примери за, за молитва в Стария Завет. И ние ще ги разгледаме малко по-обстойно след малко. Но и в Новия Завет Бог също говори за молитвата и, и дори апостол Павел казва за това, че молитвата е Божията воля за нас. В Първо Солунци, 5 глава, например, той говори за това. И, и там казва: винаги се радвайте, непрестанно се молете и за всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас. Също и на други места, в Колосяните 4 глава, 2 стих казва: постоянствайте в молитвата. В Първо Римляни, 1 глава, 9 стих, Павел говори за това как се е молил усърдно за църквата в Рим и е постоянствал в молитва. Тоест, също и разбира се, Исус, един от основните примери в Новия Завет за, за молитва е именно Исус. И може да си кажем, може би някои са се задавали въпроса, но в всеки случай аз съм се задавал този въпрос. Защо при положение, че Бог, че Исус е Божия син, защо му е нужно да се моли въобще? И ако той познава сърцето на Бога толкова интимно, защо му е да има това общение? Но ето, че Исус също е бил човек на молитва и се казва, че той се е отделял в самотени места, за да има това общение с Бог в молитва. И също и на няколко места наблюдаваме Исус да благодари преди, когато разчупва хляба, да благодаря в молитва за хляба. И предвид всички тия примери и всички тия места в Библията, където се говори за молитвата и за нейната важност, аз също я приех за себе си като нещо важно. И понеже на някой съм споменал, че аз съм човек на навика, тя се превърна в навик за мен, което е и нещо добро, и нещо лошо. От една страна е добро, защото не ми беше тежко да имам всеки ден. От друга страна е лошо, защото всяко нещо, което стане навик, стане рутина, започва да придобива един и същи вид всеки път. И губи се разликата в това, губи се и импровизацията си. Това е нещо, което и мен също ме тормозеше известно време в молитвите ми. Някои от вас знаят, че ме нямаше известно време от България, бях в чужбина. И там имах възможността да се усъмотявам, да имам време в молитва. Понеже, докато бях в чужбина, нямах толкова много контакти, нямаше църква, към която бях, но като цяло имах свободно време и имах време, което да инвестирам изобилно в молитва. И понеже молитвата беше станала навик за мен, аз също бях приел една структура, която следвах всеки път, когато се молих. И тая структура се променяше доста рядко. Променяше се, може би, веднъж на няколко месеца. И тъй, нали, след известно време, след като бях живял по този начин и се бях молил по този начин, винаги с една и съща молитва, винаги по един и същи начин, започнах да се задавам въпроса: бреде, защо нужно ли е наистина всяка вечер да се моля с една и съща молитва? Също започнах да се задавам въпроси от сорта на колко да се моля, има ли някакъв лимит, колко му е угодно на Бог да се моля, по кое време, дори стигах до някои екстремни моменти, например, в каква поза на тялото трябва да се моля, трябва ли да застана на колене или да седна, или някаква друга поза на тялото, ще е най-угодна на Бог. И до някъде аз разбирах, че тия въпроси са малко нелепи, разбирам го и днес, но аз въпреки всичко си ги задавах и исках да открия някакъв отговор за тях. И това ме доведе до това да размишлявам кой е правилният начин да се молим и какъв е смисъла на молитвата. Защо имаме нужда от молитва? При положение, че Бог знае всичко, защо имаме нужда да казваме на Бог от кого имаме нужда? На много места в Библията се говори, че Бог вече знае от какво имаме ние нужда. Дори, например, Давид 139 псалом казва: преди още думата да е на езика ми, ето Господи, тя знаеш цялата. И предвид тия думи, предвид това, което знаех за Бог, а именно, че той е вести същи, знае всичко, именно за това се задавах и този въпрос, защо да се моля тогава, ако той знае всичко и какъв е смисъл от молитвата и как трябва да се моля, при положение, че Бог не е заповядал да се моля.
За да отговорим на този въпрос, аз възприех една малко по-различна стратегия. А именно, на първо място може да кажем какво не е молитвата и каква не трябва да бъде. Например, има един ключов пасаж от Евангелието на Матей, където Исус говори за молитвата. И там той говори за това, че не трябва да се молим, за да впечатлим някой. Било то Бог или човеците. И този пасаж е в Матей 6 глава, 7 стих. Там Христос казва: а когато се молите, не говорете излишни думи, както езичниците, защото те мислят, че ще бъдат послушани заради многото си говорене. И тъй не бъдете като тях, защото Отец ви знае от що се нуждаете, преди вие да му искате. А вие се молете така. И тук следва Господната молитва. И когато аз ги бях чел тия думи, разбира се, те ми бяха известни, но не бях обръщал достатъчно внимание. Както често се случва, вярвам и на вас ми се случва, има някои неща, които сме ги чели много пъти, но те не са означавали нещо съществено за нас. И когато преживеем нещо определено и придобием някаква опитност, тогава разбираме смисъла на тия думи и как точно те се свързват с нашия живот. И именно тия думи, когато прочетох, забелязах нещо важно. Явно няма чак толкова голямо значение колко думи ние ще изговорим, когато се молим. За мен беше нещо важно да се моля дълго, когато бях в чужбина, имах много време, вярвах, че имало моменти, в които съм се молил с часове. Повече от час, може би и до 2 часа. И тогава, когато това се е случило, понякога ми се е случило да се чувствам обременен от молитвата. Понякога дори не съм имал желание да се моля и съм го чувствал, съм се вързан от молитвата. Просто като това е моето задължение. Сега стана 9 часа, дай да се молим. Защото винаги съм моля 9 часа. И е време да се моля и не е добре да се моля по-малко от половин час. Защото все пак се обръщам към Бог. И това е добре. Аз не съм на мнение, че не трябва да се моля дълго. Или ако някой се моля дълго, че прави лошо. Напротив, не е така. Но ако някой се чувства задължен да се моли дълго, не смятам, че е прав също. И точно тук, нали, Исус говори за това, че езичните се молят с много думи, защото си мислят, че Бог ще ги чуе. А всъщност това, което Бог търси, за което също говорим след малко, е той търси сърцето ни. И ако трябва да охарактеризирам молитвата и според това, което съм научил до сега, трябва да й дам характеристика с една дума, кое е най-важно за молитвата, аз бих казал, че думата е искреност. Просто да изкажем всичко, което имаме в сърцето си. Това е което Давид прави в псалмите. Аз наистина съм бил, на момент съм бил шокиран от нещата, които Давид казва в псалмите. Нали? В много от псалмите Давид на практика са моли, той записва молитвата си. Някои от псалмите са действително песни, направени са захваления, но някои са просто молитви. Това, което Давид е било на сърцето му, той го изказва на Бог. И не случайно той се нарича мъж по сърцето на Бог, защото той има именно това отношение в сърцето си. Бог за него е приятел, той отива да се сподели мъките и радостите с него. Има един много, наистина съм бил шокиран от Псалм 109. Някои от вас сигурно знаят за какво се говори там. Половината от този Псалм са проклятия. Той застава пред Бог и започва: той е човек да жена му да умре, децата му да бъдат сираци, жена му довица, децата му да се скитат в него и станат просец. И такива неща се говори в този псалм. И аз съм си казал: Мария, нали, никой не съм чувал до сега някой да се моли с такава молитва. Нито аз съм се молил. Не смятам, че е добре някой да се моли с такава молитва, но ето факт е, че Давид е издигал и се изпращал и тия думи към Бог. И тия неща са били в сърцето му. Ясно е, че той е имал причина да ги има тия неща в сърцето си. Но той не се е поколевал да ги сподели с Бог. Не е казал: това не е достатъчно духовно сега и няма да го споделя с Бог. Напротив, той е изказал това, което е имал в сърцето си и е бил искрен. Не случайно
Бог му говори и работи в живота му по толкова силен начин. Mm-hmm. И го издига за лидери в Израел. Също може да кажем, че не се молим за да информираме Бог. Това вече споменахме в Псалм 139, че Давид казва, ето ти, преди още думата да е на езика, ето ти я знаеш цяла. И дори в Матей, тук Христос казва, Отец ви знае от що се нуждаете преди вие да му искате. И тъй ние не казваме нещо много в молитва на Бог. Той знае нещата вече. Но това, което изказваме, е отвореността на нашето сърце. Това, че той е наш приятел и че ние го обичаме. Това е ключовото в молитвата, поне според мен. И това е нещо, към което да се стремим. Колко време ще трае молитвата, кои ще са думите, дали ще използваме дълги изречения или кратки изречения, дали ще използваме книжовен български или диалекта, на който сме свикнали и използваме във всеки дневното си, дали ще използваме стихове от Библията или просто думите, които идват на сърцето ни и устата ни. Това са второстепенни фактори според мен. И съответно трябва да придобиват второстепенно значение, когато избираме как да се молим и с какви думи. Молитвата също, освен за споделяне на нещата, които ни тревожат, има и друго значение и друга функция. И според мен, другата много важна функция на молитвата е ние да се изграждаме и да растем чрез нея. Ние да научаваме нови неща. Нали, в молитвата си някои хора, аз специално също съм разглеждал като един монолог. Аз заставам и започвам да говоря и да говоря и да говоря, докато си изговоря всички неща, които съм искал да кажа. И ако може би за много хора това е така. И ако ние не спрем за момент да слушаме какво Бог ще ни каже, то молитвата винаги ще остане монолог. Но факт е, че Бог може да ни говори в молитва. Че ние, ако спрем да говорим и започнем да слушаме, можем и да чуем нещо в тишината. Сега не знам, аз не съм чувал гласове, когато съм се молил, нито по някакъв свърхестествен начин Бог ми е говорил така, нали, чрез нещо материално, чрез звук или чрез някакъв знак. Но чрез неща, които съм чувал в ума си, неща, които вярвам, че не са били от мене. По същия начин, съвсем наскоро, дори при няколко месеца, ми се случи да, когато се молих, да се помоля именно за това Бог да ме научи как да се моля. Mm-hmm. Понеже пак бях изпаднал в това състояние да се чувствам обременен от молитвата и да си казвам, време е за молитва, обаче аз съм уморен и не ми се моля. Угодно ли това на Бога, при положение, че не ми се моля, аз пак да си кажа моето стихче. И се молех и наистина искрено казах на Бог, как да се моля, кое е угодно на тебе, Боже. И това, което чух в ума си, една много интересна мисъл беше, аз нямам нужда от твоята молитва, но ти имаш нужда от това. Тоест Бог, не, той не е останал за молитви. Не изпитва някакъв недостиг, най-вероятно, нито зависи съществуването му от това или неговото удоволствие. Той иска наистина молитвите ни, според това, което четем от Библията и виждаме, той се удоволства в тях, но няма въпиюща нужда от тях. Тия, които имат нужда от молитвите, сме всъщност ние. И ние имаме нужда от общението с Бога. Да, Бог се удоволства в него и го иска, но той няма нужда от него. Ние имаме нуждата от него. И ние също може да се удоволстваме и да искаме молитвата. Така че и това допринесе това нещо, което аз придобих като знание в молитва и в резултат от моя въпрос, това способства за моето изграждане и за моя растеж. И аз вярвам, че това също е една от функциите на молитвата. Именно по този начин ние да придобиваме ново знание и нова мъдрост, ново разбиране за текстовете в Словото и в писанията. Така че нашия живот да се подобрява и нашия плод, който ние принасяме на Бог, да става повече и с по-добро качество. Чрез молитвата ние също казваме на Бог, че ние сме зависими от Него. Ако Той е нашия снабдител и ние го търсим, когато имаме някаква нужда, това ясно говори, че ние сме зависими от Него. И
Това обикновено показва от какво е зависим човек. Когато той има някаква нужда, къде отива? Ако аз, например, съм зависим от парите и моето упование е в тях, ако аз имам някаква нужда, аз ще търся избавлението си чрез парите. Ако, да кажем, имам нужда от изцеление, ще отида, веднага ще търся докторите на първо място и ще им плащам с пари, да кажем. Тоест, и съответно, ако ние сме зависими от Бог и имаме някаква нужда, ние ходим на първо място при Него. Децата, когато имат нужда, кой снабдява техните нужди? От техните родители. Те са зависими от родителите си и съответно, когато имат нужда, търсят на първо място тях. Понеже нямат на кого друг да се обърнат. И знаят, че са зависими от тях. Въпросът, следващия въпрос, който си задавах и на който искам да обърна внимание, е как да се молим. Какво представлява една добра молитва? Какво ни казва най-вече Библията за това? Разбира се, представата за добра молитва може да варира от човек до човек и това е съвсем нормално, понеже и Библията е текст, който се тълкува субективно от всеки човек. Но това, което според Библията и това, което тя ни казва, има неща, които са добри в молитвата. Има един модел, така да си каже, той може да варира, но структурата му е горе-долу добре обяснена. И разбира се, един от най-добрите и най-стабилните примери за молитва е Господната молитва. Може да я прочетем още от Матей в 6 глава, просто следващите стихове след 8. А вие се молете така: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневния хляб и прости ни дълговете, както и ние простихме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави ни от лукавия, защото царството е Твое и силата и славата до вековете. Амин. Тук Исус изрично говори за това и казва: вие се молете така. Тоест, Той ни дава пример. Той тук обучава своите ученици как да се молят. И ние като съвременните ученици на Христос също може да вземем пример от тази молитва. И можем да кажем няколко основни характеристики на тая молитва, няколко основни съставки на тая молитва. На първо място виждаме хвалението. Христос казва да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля. Тоест, в молитвата си ние добре е да отдаваме хвала на Бог, да го хвалим за нещата, които Той вече е направил. Ние достатъчно добре виждаме и знаем, че Бог е велик. Вярвам, всички ще се съгласим по този въпрос. Достатъчно е само да хвърлим един поглед навън. Така е. Или към небето през нощта, за да видим величието на Бог. И за да видим колко малко велики сме ние също. Аз напоследък случваше на няколко пъти, понеже от известно време разглеждам креационизъм, такива нали, неща, които учения, които свързват науката с християнската вяра. И много от креационистите говорят именно за това, че живота на Земята е много, много комплексен. И тогава започнах наистина да наблюдавам даже и само другите хора и също да, живота като цяло, животни, дървета, растения, хора. И забелязах наистина колко красиво е създадено всичко и колко комплексно е, колко сложни са системите. Вярвам вече, нали, и ние като човешката цивилизация вече напредва в това да създава сложни и комплексни системи, сложни технологии, но ако вземем да ги разглеждаме с тия сложни технологии, ще видим, че вдъхновението за много от тия технологии идва именно от създанието. Дори най-прости механизми на автомобила, например, някои от тях са вдъхновени именно от това, което наблюдаваме в природата. Тоест вече създадените неща. Просто ние ги взимаме и взимаме нали, начина по който функционират и го създаваме, пресъздаваме го в машина, например, или в някаква система. Тоест,
Той е сложен дизайн, ясно говори за величието на Бог. Сложен дизайн, който наблюдаваме дори в самите вас. Ако даже вземем човешкия мозък, забележете колко много неща правим, без въобще да се замислим. Нито някой от нас се замисля, когато диша, нито се замисля да управлява сърцето си, когато то бие. Всички тези неща стават на заден план. Както компютъра има програми в него, които работят в бекграунда. По същия начин и тия неща се случват в нашето тяло, без ние волево да ги контролираме. И за сметка на това, нашето съзнание е освободено от това да се грижи за тия неща и има свободата да мисли, да размишлява за създанието, за съществуването и за другите най-тривиални неща от нашето ежедневие също. Но факт е, величието на Бога се вижда във всичките неща, които можем да изпитаме с нашите сетива дори. И тъй, предвид това величие, което ние наблюдаваме в света около нас и което ни е изразено и в Словото на Бога и въобще в цялата човешка история, историята на човечеството, великите дела, които Той извършва и за Израел, и за нас, чрез саможертвата на Христос и чрез нещата, които Той върши в Египет за Израел, всички тези велики неща, които е извършил, те заслужават да се отдава хвала на Създателя. В крайна сметка, това е една от основните цели на нашия живот. Едно от предназначенията на нашия живот и на съществуването на живота като цяло. Отдаване на хвала на Бога и общуване с Него. Затова именно хвалението има своята част в молитвата, своята централна част в молитвата. И може би затова именно Христос започва именно с тия думи, с думите на хвала, когато Той се обръща към Бог. Аз, например, когато започвам да се моля, се обръщам първо с благодарение. Но Исус тук говори първо с хвала към Него. Благодарението също има място в молитвата. Макар че тук специално в Господната молитва ние не виждаме и думата благодаря никъде, нито пък глагола благодарим или аз благодаря, тая дума не виждаме, но на други места, както вече прочетохме за Господната трапеза, когато Исус взе хляба и разчупи и благодари. Тоест, благодарението също има централна и много важна част в нашата молитва. Да благодарим именно за това, което Бог е извършил за нас. Аз вярвам, че всеки един от нас има за кого да благодаря на Бог. Ако и да не са някои свръхестествени неща, както нашите гости от Македония имат за какво да благодарят, за свръхестествени изцеления и възкресения, даже и да не са ни се случвали такива неща, пак имаме за какво да благодарим. Ако всичките ни нужди са снабдени, ако тялото ни е здраво, ето ви няколко неща, за които да благодарим. И тия са наистина доста ценни неща. Ако пък тялото ни не е толкова здраво или ако пък не всичките ни нужди са снабдени, пак имаме за какво да благодарим. Ако сме избрали новия завет, сме го приели за себе си, можем да благодарим именно за тия обещания, които Бог ни дал. Амен. Защото ако Той ги е дал, ще ги изпълни. Амен. Амен. Смятам, че няма друго същество на Вселената, за което да сме по-сигурни, че ще се изпълни обещанията от Бог. Да, така е. И освен това имаме и Библията и виждаме всичките обещания в Стария Завет, които са дарени и вече са изпълнени. Така е. И ако те са изпълнени, имаме доста добри основания да вярваме, че останалите обещания, които са дарени и в Новия Завет, и в Стария Завет, които още не са изпълнени, ще се изпълнят. Амен. И тия обещания, те са велики, те са за тия, които са избрали да живеят в Завета. Те са много добри. Те са по-добри от обещанията в Стария Завет. Така. И затова Бог заслужава даже и да не ни толкова лесно тук на земята. Никой не е обещал, че тук ще ни е лесно на земята. И че всички ще живеем да ги комфортен живот. Даже и да нямаме комфорт в момента и не всичко да е наред, пак имаме за какво да благодарим, именно за тия обещания. Защото имаме много добри основания да смятаме, че те ще се изпълнят. Друго важно нещо е, друга важна част от молитвата е изповедта. Когато се станем в молитва пред Бог, добре е да изповядаме
неща, на които сме извършили, за които знаем, че те не са угодни на Бога. Всички знаем, в ежедневието ни се случва да съгрешаваме. На мен често ми се случва и в мисли, и в дела, и в думи да съгрешаваме. И редно е, и Библията ни говори за това, че когато това се случи, ние имаме възможността и сме дори приканени от Бог да отидем при Него и да изповядаме тия неща. Нали, Бог явно в Неговия план и в неговото видение за това как света ще изглежда, Той е предвидил това, че ние ще се грешаваме и че няма да сме съвършени, дори след като сме приели Христос и сме приели да живеем в Новия Завет, че ние все пак оставаме едни несъвършени същества. Така че Той е предвидил за това и е предвидил ние да имаме свободата да отидем при Него и да изповядаме тия неща и съответно да получим прошка за тях, когато го направим от сърце и когато покаянието е искрено. Пак, нали, ключовата дума е искреност, както и в другите неща, и в покаянието е искреност. Затова и Христос в Господнята молитва казва: не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, именно за да избегнем тия съгрешавания, за да имаме силата да ги преодолеем, за да не съгрешаваме. Той говори именно за това. Казва също: прости нам греховете ни, както и ние сме простили на длъжниците си. Ето именно тук виждаме покаяние, виждаме изповед на това, което сме извършили зле. И разбира се, той не влиза в детайли тук, казва просто: прости нам греховете ни, но ние в собствената си молитва смятам, че имаме свободата да влизаме в детайли и да говорим за нещата, в които сме съгрешили, защо сме съгрешили и да се молим най-вече за това, повече да не допускаме тия грешки, които сме допуснали. Именно за това молитвата способства за нашето изграждане, защото в нея, когато се изповядваме, имаме възможност да размислим върху нещата, в които сме сгрешили и да размислим върху това как можем да ги променим за по-добро, така че повече да не се случват грешки. Друга съществена и важна част в молитвата е опрощението. Ако има нещо в сърцето ни против някой наш брат или сестра, било то вярваш или не вярваш, това е мястото и момента и времето, в което да простим. Не случайно пак в Евангелието се казва на едно място: ако имаш нещо против брата си, преди да отидеш да принесеш своя дар, по-скоро иди и се помири с брата си и едва тогава е време да принесем своя дар. И той от съществено значение е ние да простим на първо място в сърцето си и после и да потърсим прошка от съответния човек, когато може да сме нагрубили, така че да имаме помирение с него. И в молитвата ние може да направим това пред Бог. Аз вярвам, че на първо място прошката се случва в сърцето и едва тогава можем искрено да отидем при някой и да му поискаме прошка. И особено ако, нали, конфликтът е двустранен и двамата души са били наскърбени на някакъв начин обречени, тогава за да поискаме прошка от някой, трябва на първо място ние да му простим в нашето си сърце. Mm-hmm. И едно много добро място това да направим това е именно в молитвата. Когато изкажем пред Бог нещата, за които сме били обречени или унеправдани. И разбира се, ние може да сме били неправдани и най-вероятно имаме право да сме сърдити и да сме огорчени. Въпросът е какво ще направим с това огорчение. Ако го изкажем пред Бога и оставим тия права, които искаме да стискаме толкова силно, можем да постигнем прошката сравнително лесно. И именно мястото за това е пак в общението ни с Бог. Когато изкажем нещата, които са ни огорчили, аз вярвам, че той ще ни даде да ги преодолеем, да преодолеем болката и облъчение. Това е първата стъпка от прошката. И в Господнята молитва това е, виждаме това в думите на Исус, където казва: защото и ние прощаваме на всеки наш възник, както и ние сме простили на длъжниците. Т.е. той казва: и прости ни дълговете, както и ние сме простили на нашите длъжници. Т.е. за да не съпростят на нас дълговете, трябва ние вече да сме ги простили на нашите длъжници.
И на последно място, макар че не претендирам, този лист е изчерпателен, но това е последното нещо, което аз приема съм избрал да включа в листа, в списъка. Застъпничество. Молитва за други. Това често го практикуваме, практикували сме го много тук в църквата, практикуваме го много и в нашите си собствени молитви, вярвам. И това е добро пред Бога и това е също нещо, което виждаме в молитвите на мнозина. Макар че в Господната молитва не се среща, точно това не се среща, не виждаме Исус да се моли точно за някой си друг, но на няколко места в Новия Завет се споменава за това, че Исус е нашия застъпник пред Бог, че Той стои пред Него и се моли за нас. Това виждаме в 1 Йоан, 2 глава, 1 стих, в Евреи, 7 глава, 25 стих, в Римляни, 8 глава, 34 стих. Все места, където се говори за това, че Исус седи от дясната страна на Бог и ходатайства за нас. И съответно, щом нашия модел за молитва е Христос, ако Той прави това, ние също можем да приемем това и за важна част от нашата молитва. Амен. Именно молитвата за други хора, за техните нужди, за издигането на техните нужди и представянето им пред Бога, това е нещо угодно на Бога според Библията. Какво би попречило обаче на една добра молитва? И тук видяхме нещата, които принадлежат към правилната молитва, към модела на Бог за молитвата. Какво обаче пречи на молитвата? Има много неща, които пречат на молитвата и списъка тук е по-дълъг. Едно от нещата са неправилни искания. В Яков, в посланието на Яков, 4 глава, 1 до 4 стих се говори за това, че той се обръща към хората от една църква и казва: не получавате, защото не искате правилно. И ако и да искате правилно, пък не искате правилните неща. Съответно, важно е, когато ние заставим пред Бога, ние знаем волята на Бог. Достатъчно сме изучавали Библията, който не е изучавал, добре е да го прави. Но аз вярвам, че сред нас, една голяма част от нас, ако не всички, сме изучавали доста добре. И ние знаем каква е волята на Бог, знаем какъв е плана му за човечеството, знаем какво е неговото сърце и неговия характер. Съответно можем да предположим с доста голяма точност какви са желанията на Бог и какви са исканията, които са добри за нас пред Бога. Съответно ние трябва да добре е да използваме тия искания. Разбира се, когато става дума за тривиални нужди, например, да се платя някоя сметка, защото парите ми не достигат, или каква кола да си купя сега, кой е по-добрия избор. И това са нужди, и те също трябва е добре да бъдат представени пред Бога. Но нещата, които са наистина важни за живота и на всеки един от нас, и за живота на хората в света, те са описани ясно в Библията и ние сме призовани да се молим за тях, да общуваме за тях с Бог. Той разбира се вече ги знае и няма нужда някой да му каже, че хората имат нужда от спасение. Но добре е ние да отидем при него с тия нужди и ние да общуваме с него, за да получим нещо в отговор, за да получим някаква насока и нова мъдрост, ново разбиране за това какво да предприемем от тук нататък. Друго нещо, което би попречило на правилната молитва, неправилни мотиви, това е доста сходно с неправилните искания. Нелепо е да отидем да се молим, примерно, за злото на някой. Това е достатъчно ясно на всички. Но понякога се случва да се случва на някои хора да го правят. Даже ето Псалм 109 Давид се моли за именно за това. Нали, аз не ми да се начавам да се моля по този начин, но явно е, че и Давид е бил емоционален човек. И той, щом това е записано в Библията, значи има някакъв смисъл от него. И той ни показва, че именно искреността е най-важното в молитвата. Гордостта е друг много важен момент, който пречи на молитвата. В Псалм 138, в 6 стих се казва, Давид говори, казва: ако и да е възвишен Господ, пак гледа на смирение.
да лъзиш, но, но високоумие ти познава отдалеч. Да отиваме при Господ с гордост не е най-разумното нещо, което можем да направим. Не трябва да забравяме, че един, може би, най-първия грях беше именно гордостта. Ако погледнем още преди създаването на човечеството, ако погледнем още времето, когато имаш само духовно създание, само ангели, само Бог и Христос, и падението на Сатана, неговия грях беше такъв, неговия грях е бил именно гордостта. Така че може да кажем със сравнително доста голяма точност, че първият грях в цялото създание е именно гордостта. И той е грях, също изброен е като един от 7-те смъртни гряха. Mm-hmm. Той грях е много корена на много други грехове. И затова трябва много... И същевременно той е един от греховете, който най-лесно влиза в сърцето на човека. Някак си ние сме много, много податливи на тия, на горделивите мисли, на горделивите думи. На мен често ми се е случвало да се възгордявам по някакъв начин, дори без да го усещам. Лошото е, че понякога човек не се усеща дори, кога става горделив. И когато ние се молим, добре е да оставим гордостта назад. Понеже няма кой да се сравнява с Бога. Колкото и да сме велики, в крайна сметка оставаме и парчета месо, които тук живеем на една прашинка в земята. И човешкият, как Давид също казва, човек прилича на лъх, видите му са като сянка, която отминава. И прилича на полската трева, която се усеча и се изгаря. Тъй, че нелепо е да се знаме пред Бог с някаква гордост, с някакви си наши дела. Единствената ни надежда, в крайна сметка, за живот въобще идва пак от него. Тъй, че даже и живота си, даже и нашия собствен живот не ни принадлежи, даже и той не е плод на нашите собствени дела и на нашия собствен труд. Добре е да оставим всяка гордост назад, когато заставим в общение с Бог. Още нещо, нали, което искам да подчертая, че Бог гледа на смирение, че молитвата на смирение е молитвата, която ще бъде, има доста по-голяма вероятност да бъде чута, да бъде отговорена. И нещо, човек въобще нещо да получи като отговор на нея. Било то мъдрост, било то нещо нали, което може да докосне или види или чуе, нещо свърне естествено. Друго нещо, което би попречило на една добра молитва, съмнението е нещо такова. В Яков много говори за това и казва мисля, че в 1 глава, 5 до 7 стих. Но ако някому от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава на всички щедро, без да укорява и ще му се даде. Но да проси с вяра, без да се съмнява ни най-малко. Защото който се съмнява, прилича на морски вълни, които се пласкат и блъскат от ветровете. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа. Аз на мен ми се случва често да се моля и да имам съмнение в сърцето си. Това е, не знам, може би хората са различни, аз съм рационален човек, изпитвам всичко с ума си, може би затова съм имал често съмнение в молитвите си. И всичко изпитвам, и сега, нали, това е пък нещо, което Словото ни казва и Бог ни заповядва да изпитваме всичко. Но това си има своята цена, това пък на мен ми коства много съмнение в неща, които са верни. И в молитва съответно. Но Яков говори тук именно за това. Да в молитва да отиваме с вяра, не с съмнение. Също Исус говори за това. Ако имаме вяра, колкото си напено зърно, ще заповядаме на една планина да се премести и тя ще се премести. Аз не съм го виждал да се случва и не знам дали точно това е искал да каже Исус, нали, дали буквално да разбираме тия думи. Дали да заповядаме на една планина да се мести. Но във всеки случай, ако ги приемем и в преносен, и в пряк смисъл тия думи, все се говори за едно нещо. Трябва да имаме вяра в молитва и ще получим. Яков също говори за това. Така че съмнението е нещо, което може да пречи на правилната молитва. Други неща, които пречат на една добра молитва са непростителността. Тя е тясно свързана с гордостта. Често хората, които не искат да простят умишлено,
са измъчвани именно от гордост, от своите права, от своето его. И искат възмездие за това. Това е нещо естествено. Но ако искаме да имаме правилната молитва пред Бога, да, ние може да споделим огорчението си, важно е да сме искрени, за мен това е на първо място, но не можем да останем и в непростителност, защото пък Бог ни заповядва и ни призовава да простим за всяко прегрешение на ближните ни. Ако искаме на нас да ни се прости, процесът е достраен. Тоест, на практика, това, което Бог ни казва, ако искаш, не само Той заповядва, но и поставя условието, ако искаш на теб да ти се прости, трябва да ти да простиш. Други неща, които пречат на правилната молитва, са лошите взаимоотношения между хората. Алчността, скъперничеството, любовта за парите като цяло, не случайно Христос говори за това, че Бог не може да, че, за това, че човек не може да служи на двама господаря едновременно. Не може едновременно да търси светското и да търси духовното. И ако човек е вързан от скъперничество и от любов към парите, това е нещо, което поне според Библията ще попречи на правилната молитва. Отново, добре, ако ние имаме такъв проблем и го разпознаваме, добре е да го изповядаме. Не е да го счетем за нещо недостатъчно духовно, за което да споменем в молитва. Напротив, както казах в началото, да избираме само духовните неща в молитвата ни, не е нещо, което виждаме в Библията като модел, като призив за молитвата. Също беззаконието е нещо, което ни пречи, постоянния грях. Грехът може много да навреди на молитвения ни живот. Но именно молитвата е изходният път от греха. Когато изповедта в молитва е изходният път от греха. Така че това са нещата, които съм се отбелязал. Отново не претендирам, че това е изчерпателен списък. И най-вероятно, ако вземем някой изчерпателен списък, той ще е много по-дълъг от това. Но това са едни от основните неща, които могат да попречат на нашата молитва. И като нещо последно, което искам да спомена по отношение на молитвата, е въпроса, който до някъде съм се задавал и аз. Кой може да се моли? Библията ни говори за... Има няколко отговора на този въпрос. И виждаме, че на първо място ние може да се молим самостоятелно. Това е, може би, най-интимната молитва, която може да имаме. Понеже тогава можем да сме най-искрени. Исус говори в Матей 6 глава, където вече четохме. Говори за това да отидем в нашата скришна стаичка. И да имаме едно интимно време с Бог в тая тъмна стаичка, където сме изолирани от всичко останало. Изолирани сме от грижите, от спешните неща, от другите хора, които искат да говорят с нас. Изолираме се като цяло от света, който познаваме, и от задълженията си, и от останалите хора, които биха отклонявали вниманието им. И в тая среда търсим взаимоотношението с Бога. Тоест имаме един диалог, в идеалния случай, не монолог. Имаме диалог с Бог, който не е прекъсван от други неща, от трети лица. И затова можем да сме, възможно, най-искрени. Има неща, които не сме готови да споделим с другите, но можем да споделим с Бог именно в това време. Другия пък тип молитва съответно е в групички. Исус не случайно казва за това, че там, където са събрани двама или трима в Неговото име, Той е сред тях. И че молитвата направена има голяма сила. Тоест, когато се молим заедно и заставаме и се съгласяваме за едно нещо, Христос е сред нас на първо място и молитвата ни има сила в духовния свят. И пред Бог най-вече. Така че това е другия тип молитва, който е добър пред Бог, който е угоден на Бог. С тая разлика, че именно тук вече молитвата, когато е пред други хора, тогава човек
не винаги може да е абсолютно искрен. Ако тия хора са много близки на него, ако той е свободен и отворен да говори пред тях за всичко, това е най-добрият вариант, идеалният вариант. Тогава може да сподели всичко в молитва и пред тях. Но това не винаги е така, за съжаление. И това е нашето идеал, към което може да се стремим като църква и, и като общност. Да имаме именно да можем да бъдем искрени пред друг и в молитва, а и извън молитва. И накрая цялата църква също може да излезе в молитва. В Деяния 2, така се говори за това, 42 стих, как да застанем. В Деяния се говори на много места за това, че молитвата е била съществена част от живота на първото поколение християни, на първата църква. Още Петър и първите християни. В Деяния 2 глава 42 стих. И те постоянстваха в поучението на апостолите, в общението, в преломяването на хляба и в молитвите. Те, цялата общност, цялата църква в Ерусалим по това време, първата църква, която възниква след смъртта на Христос, те постояват в това заедно. И, и в много други неща те са споделяни. Нали, на практика те са били много-много сплотено общество. Не само молитвата е било общото между тях, не само събирането. И това също е нещо, към което може да се стремим, да имаме тая... И това е единство в молитва като църква. Аз смятам, че го постигаме доста добре. При нас молитвата е на доста централно място, ако аз да ви присъствам често на молитвени събрания, на събранията в сряда, пак виждам, че близина от вас го правят, че има резултати от това. Това много ме радва мен. И това е нещо, в което може да продължим да го стоянстваме. И аз не съм чал да го правите. И това са нещата, които исках да споделя по отношение на молитвата. Надявам се те да имат добро влияние върху вас, да ви накарат да помислите върху тия неща, да изучавате още Библията и най-вече ако вие се сблъсквате с някои от тия проблеми, с които аз съм се сблъсквал в молитвата, и вие да размислите върху тях и да намерите правилните отговори на въпросите, които се задавате. А те се намерят именно чрез търсене. Не случайно Христос казва, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Т.е. ние трябва да появим тази инициатива, ако нещо ни е ясно. Така. Отговорите явно няма да дойдат сами. Няма да падат в небето. И трябва ние да потърсим, тогава ще ни бъде отговорено. Съответно, ако ние нямаме, както и Яков казва, ако ви липсва мъдрост, молете се за мъдрост и ще ви се даде. Така че, ако някой от вас се чувства по този начин, моля ли се правилно, достатъчно ли се моля, това правилната молитва ли е, на първо място източника на информация е Бог, чрез Библията и чрез молитва, съответно. Както и аз получих отговор на един от моите въпроси в молитва, вярвам, че ви може да го получите и да придобиете повече мъдрост, повече разбиране за правилната молитва. Така че ви насърчавам за това да търсите повече мъдрост и повече истина на Бога. Сега ще се помоля и ще имаме още две песни. Господи Боже, благодарим ти за Словото ти. Благодарим ти, че отново, че си ми събрал. Хвалим ти, Господи Боже, за всичките ти велики дела и за мощните ти дела. Те хвалим Боже за цялото създание и цялата вселена. И най-вече те хвалим Боже за великите обещания, които си дал. И за великите дела, които си извършил за всички нас. Благодарим ти за живота, който си ни дал. Благодарим ти и сме имаме дълбокото желание да изпълним това, което ти си предопределил за нас като задача и като воля. Това, което си ни дал като слово от тебе. Ние искаме да го изпълним, ние го очакваме да стане нещо. И вярвам, че всеки един от нас очаква този момент, в който ще видим нещата да се изпълняват, които си обещал и ще получим обещанията на Новия Завет, който си ни призвал. Благодарим за всичко това. Хвалям ти за всичко това и те молим. Укрепи ни в ежедневието ни, укрепи ни в трудностите и препятствията, които срещаме всеки ден, така че да ги преодоляваме
да побеждаваме всяко зло, което се срещу нас чрез доброто. Казваме и слава Тебе, Господи, винаги до края. Амин. Ще съберем дарението и сега мога да се насладим на авторските песни на Йоан. Моля се, пази сърцето ми, моля се, дръж му в ръцете си, моля се, помажи ме без да бъде като Теб, Исус. Моля се, дай ми сърце за думите Ти, моля се, наслада да намирам в Теб, моля се, велики чудеса, Исус. Ти си всичко за мен, единствен се, живота ми. Ти си всичко за мен, единствен се, живота ми. Thank you.
това нашата младежка служба приключва. Желавам ви една благословена и успешна и плодотворна седмица. Бог да ви благослови. Поздравите се един друг. Имай ли общение и надявам се на всички ни молитва да се подобрява и да става се по-добра и по-добра. Сега искам да помоля всички, които участваха, да излязат, за да ги благословим и да чуем бурните аплодисменти за всички разпоредителите. Танчето може да излезе с фотоапарата, няма нищо. Тя беше документалист днес. Иван Марко на мултимедията, разпоредителите. Кахони и Марко, ти тук ли? Къде ти ги Марко? А, да. Беше там и ти това. Кой някой ми липсва? Иван Марко. Добре. Боже, благодарим ти за всеки един от тия прекрасни младежи, които си ни подарил, Боже. Моля те изобилно да ги благословиш за труда, който са положили за тази служба и с нетърпение очакваме следващата. Благодарим ти, Боже. Може и преди датата, която сме определили през ноември, ти да им дадеш нови слова и нови неща, Господи. Продължавай да им говориш в скришната им стаичка. Нещата, които, Господи, всеки един от тях копнее. Мечтите, които са вдъхновени от Тебе, Боже. Нека да ги видим в изпълнението. Боже, благославяме и онези Галя сега, която е на състезание днес и утре и не можа да участва, Боже. И всички останали, които по някакъв начин искаха. Благослови, Господи, продължавай да им даваш мъдрост, знание, увереност. Благослови тези, които им предстоят изпити в университета. Матурите сега на Галя, на Таня, на Рути, на четвъртокласници, на седмокласници, Боже, в името на Исус. Благодарим ти за това, че благославяш труда на ръцете им, Боже. Благославяш ума им. Молим те да ги пазиш в свято си, в чистота, да ги насърчаваш, да ги ръководиш. Благодарим ти, Боже, благославяй родителите им, семействата им, благославяй средата, в която растат. И нека те да влияят на света около себе си, а не той на тях, Боже. Благодарим ти, прославяме те, величаем те, издигаме името ти, Боже, и ги оставяме в най-сигурното място. Твоята ръка. Амин. Не ни се тръгва, нали? Специално благодаря на Петър и на Иляна, които дойдоха да подкрепят Ники.